Здравейте, приятели! Днес ще ви представя един невероятен автомобил – Audi Q3 Mild Hybrid, който предлага стил, комфорт и икономичност. Тази кола е идеална както за семейства, така и за хора, които искат практичен и надежден SUV. Двигателят е едно цяло удоволствие. С оборудван 1,5 литров TFSI двигател с 150 конски сили и Mild Hybrid система, изключително нисък разход на гориво. Само 6 литра на 100 км комбинирано. С нисък пътен данък и висока икономичност тази кола ще ви спести значителни средства. Автоматичната скорост на кутия с S-Tronic е с 7 степени и Tiptronic режим, което прави шофирането изключително плавно и удобно, независимо от условията на пътя. Комфортът и технологиите в този автомобил са на най-високо ниво. Насладете се на музикалната система Bang & Olufsen, мултимедийната система с тъчскрин, Android Auto и Apple CarPlay. Идеален е за дълги пътувания с навигация и амбиентно осветление за допълнителен уют в купето. Системите за безопасност и удобства също са впечатляващи. Парктроник отпред и отзад, автоматични дневни LED светлини, следене на лентата и защита от удар ще направят всяко шофиране спокойно и сигурно. Автомобилът е едновременно практичен и стилен, с нови зимни гуми Hankook, уникален цвят Delfin Grey Metallic и просторен салон. Audi Q3 съчетава стил и функционалност. Този автомобил е готов за новия си собственик. Закупен е от представителство на Audi в Северна Италия с реална година и километри. Нов внос с издадени транзитни номера и гражданска отговорност. Този джип е перфектен за семейства или дами, които търсят комфорт и сигурност. Всички системи са изправни, салонът е в отлично състояние, автомобилът идва с 2 оригинални ключа и няма никакви допълнителни разходи. Не пропускайте възможността да се запознаете с този изключителен автомобил. Ако имате въпроси или искате да го видите на живо, свържете се с нас още днес. Благодаря, че гледахте.